Връщаме се отново у дома, където група млади таланти от различни сфери се събират и създават стартъп проект – безплатна платформа за сравнение на цените на лекарствата. Мотивирани това, че забелязахме, че в някои аптеки цените не са еднакви. В някои моменти стигат до доста по-големи ценови разлики и съответно искахме да създадем платформа, която просто да ни помага да намираме най-евтиното лекарство и съответно в една от най-близките аптеки около нас. Платформата обновява в реално време цените, наличностите и други важни за потребителите компоненти. Това е една аптечка, която всяко едно семейство би могло да има в своя дом. Сега ще ви покажа. Аптечка, която съдържа в себе си най-различни лекарства от първа необходимост, като започнем от кислородна вода, превъзочните материали, хапчетата за глава и капки за нос. Аптечка, която в момента е на цена около 70-80 лева, като в началото на годината тя струваше около 50-60. Създателите на платформата вярват, че тя не само ще помага на хората, а и ще допринесе за максималното осветляване на пазара и ще стимулира дигитализацията в здравеопазването. Репортаж от 3 държави. От него стана ясно, че има големи липси на лекарства в Западна Европа.